И здравейте хора, това е третия клип на Clash Royale в канал Gamers Army. И днес ще отворим тези честове, които съм приготвил. Така, нека да започнем с фри честовете. Така, 3 карти, 2 джема, 10 ли барберен и 2 мега миньона. Окей, 3 карти, 2 джема, мускитари и гоблин ганг. Така, джан честа. 4 карти, 740 голд, 16 лит барбериана, Боуър, окей, 179 гоблин ганг и 49 3 мускитара. Добре, сякам Magical честа. Този клип ще е по-къс, защото просто ще отварям честовете и да се надявам на легендарна. 1100 голд, 12 лит барбериана, 22 барбериана, 53 спир гоблина, 8 дарт гоблина, 14 бомб тауър и тук ще има легендарна пичова Magical честа. Супер! О, коя ще е тя? Супер! Далок за втори левел, да. Супер! Сега преминаваме към другия Magical чест. 1050 голд, 3 скелета, 8 миньона, така по-бързо и 3 рейджа. Така. Сега супер Magical честа. За втори път отварям, първия път не ми се падна легендарна. Супер Magical чест, 7 батъл ран, 100 гоблин ганг, 53 гиганта, 425 зап, 76 инферно тауъра, 22 рейджа, отново легендарна. И супер. Ламбърджак! Леле, ламбърджак! Пичове! Супер! Супер! И да, този клип отново е по-кратък, но надявам се интересен, тъй като често опенинг. И да, пичове, това беше от този клип. Надявам се да ви харесва. Само вече има и интро и аутро, но тъй като интрото нещо ми е бъгнало и за сега само аутро ще има. И да, пичове, надявам се често опенинг да ви е харесал, 2 легендарни. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте и чао! И отново се извинявам, че клипа е по-къс. Чао!